Убийството на Васил Левски. О, майко моя, родино мила, защо тъй жално, тъй милно плачеш? Гарване, и ти, птицо проклета, на чий гроб там тъй грозно грачеш? Ох, зная, зная, ти плачеш, майко, зато и че ти си черна рубиня, зато и че твоят свещен глас, майко, е глас без помощ, глас в пустиня. Плачи, там близо край град София стърчи, аз видях черно бесило и твой един син Българио виси на него със страшна сила. Гарва над грачи, грозно зловещо, сета и вълци вият в полята, старци се молят Богу горещо, жените плачат, пищят децата. Зимата пее своята зла песен, вихрове гонят тръни в полето, и студ, и мраз, и плач без надежда навяват на теб скръп на сърцето.